тъй като напоследък започнах да обръщам повече внимание на рекламите, които гледам, реших днешното видео да е за тях. Как се казваш? Николай. Еми, значи трябва да целуваш, защото на колата ми пише така. Не. Здравей, роклята ти да не е нова? Не. Прана е спервол. Нещо специално. Здравей, много си свежа днес. Цикъл съм. Пазарът ми е много по-добър от пазара ти. Ама ти са били като на рекламата. Какво има? Ем то по-да е мръсен. Хем по-често, хем по-лесно, с помощта му е чудесно, мистер Пропър. Погледнете жена си, сега погледнете мен. Тя е кон, а аз не съм. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, ще се радвам на палчета нагоре. Линк към фейсбука ми и към цялата му социална мрежа, всичките, ще намерите долу в описанието. Ще се видим следващия път. Чао!